Мангала. Попадна се ще кажа, че всички приятели да разберат. 3 септември правя сватба на сина ми. На моя син. Ти си поканен там, брат ми. На 3 септември. Я да хватим всичко. Вечерете ли ви? Обещавам нещо хубаво, че ние искам да си там на сватбата. Яллай, виллай. Иншалла. И ако изтекли за най-добрия, за шефа на ресторанта, за Буйо, Ноя Яо, за най-оригиналният човек от цяла Европа. Или да, искам да поздравя специално за брат и Буйо, само. С една хубава балада и за моите приятели, за всички бандери, да са живи и здрави. Bulgarlar olmazsa da biz bir şey değiliz. Bulgaristan'da sağ olsunlar. Güzel bir şarkı arkadaşlarıma gelsin, beni bütün Bulgar arkadaşlarıma. Ya bak sen kazanmıştın. Nasıl şey izlemeyi. Umarım ahmetisi. Kava çav. Ülkenin zamanında çavet gelirim. Patrete sepler ve konuyu baş. Няма да го разстелят цял живот, да знаеш. Соми! Сурайка, иска шанс да ти се моля. За всички приятели от България, да сте живи и здрави, момчета. Аллах си се разумели мерси. За цялата компания, за всички момчета специално. И за малкия женен. И по-добре да звучи специално за Буйо! За шефа на заведението специално! За брат ми Буйо! За най-оригиналният човек в цяла Европа! Йо! Ръца! Още един. Я ще не запомня. С лекия брат на Буйо. За целият свит причате душата ми, обичате за тебе бяхме се ти остави. Кой себе ще обича това? Кой себе ще целува това? Кой себе ще ти желае това? Кой ще те обича само? Искаш да ти се воля, ако не да ти падна, по земя да ти се върша, заради нямам да припада, да умирам, водата се иззема, очи за мене нямаш вече, помогаш на свода си. Искаш да ти се воля, Очень забыли, говорите, за България специално! Поживей България! I present you, Ramzi, И за най-добрия заплат за Чемею! За Чемею! Специално! О, Мехи! Очевани Ахмед Яо!
Dusza mi Zapewne